Внимание, това е експериментално видео с информативна документална цел. Не го имитирайте. Здравейте на всички, с вас е Тимон. И може би настъпи последното време за моя шредер. Да, много от вас писаха да излея нажежена лава в шредера. Замислих се, а защо пък всъщност не? Ако си спомняте как наливахме лава в гофретника... това беше яко. Между другото, тогава не пекох палачинки от лава. Просто се опитвах да изтискам излишния въздух от лавата, за да познаете какво. Старокласниците вероятно си спомнят как все още се опитвам да постигна стабилен обсидиан. Така, когато напъхахме нажежената лава в месомелачката, която между другото доста добре изкара целия въздух от нея, си помислих, че наистина ми липсва мощна преса. Затова защо да не използвам моя шредер? Той, разбира се, не е преса, но все пак има някаква сила и по идея трябва да работи на принципа на гигантска месомелачка. Между другото, мисля, че ще е по-добре да махна този жълт защитен кожух. Все пак, лава е течна и нажежена, може да потече на където не трябва и да изгори боята. Дори и металът може да се огъне от високата температура. Ще наливаме, приятели, точно в центъра между закалените валове и закалените зъби на шредера, които със сигурност не би трябвало да се издуят или да изкривят метала в различни посоки. Както виждате, всичко работи. Шредерът не е счупен и не се опитвам да го доразбивам. Днес, приятели, ще бъде наистина интересен експеримент. Надявам се да ме подкрепите с един лайк и не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката. Надявам се тези зъби да притискат лавата и да изкарват въздуха от нея. Ще видим дали ще се получи стабилен обсидиан или не. Всички момчета са тук за теб. И така, нека започнем. Между другото, как ви харесват покупките ми? Да, можете да закупите лава онлайн. И също така и купих нов тигел. А ние продължаваме. Накратко, приятели, както разбрахте, лавовите камъни се купуват лесно. Това наистина е лавова скала, която при контакт с магма се превръща в нажежена лава. Между другото, едно такова парче лава тежи, вижте, около 280 грама. А ако взема, например, камък с сходен размер, той тежи два пъти повече, цели 636 грама. Този, между другото, камък дори е по-малък на размер. И тази лавова скала се чупи много лесно с чук, за разлика от обикновените камъни, вероятно. Както виждате, чупи се много лесно. Ако, например, ми трябват малки парченца, ще си набия колкото ми трябват, за да напълня после с тях новия си тигел. Да, и после ще трябва да го нагрея до 1500 градуса, за да се превърнат в течност или поне в вискозна маса като лизун. Затова имам нова фурна, която загрява предмети до 1500 градуса. Хайде сега най-после, но да го запалим. Хора, сега в продължение на цял час ще разтопя тези вулканични скали до течно състояние. Цял час, момчета. Да, ще трябва постоянно да ги хвърлям там и да ги хвърлям, тъй като в течно състояние този камък намалява обема си с цели 3 пъти и фурната заради това направо се нажежава до червено. Вижте, както виждате, пламъкът свисти от всички пролуки и това не е много добре, защото животът на фурната намалява, металът просто изгаря и ми се налага да купувам нова фурна след 10 топения на лава. Ако топях мед, а той се топи 3 пъти по-бързо, животът на фурната щеше да е много по-дълъг. Както виждате, момчета, лавата е течна, напълно готова за употреба. И както винаги, слагаме ковашката си защита, защото безопасността е на първо място. Ще изливам от разстояние, използвайки дълга скоба. Хайде да започваме вече, хора. И така, изключите котлона. Психически съм подготвена. Отворете го внимателно. Вау, тя мина директно през шредера, хора. Между другото, опитах се да не наливам в центъра, а между зъбите, за да е налягането като на шредер. В началото видяхте как се излива огромно парче лава, но определено е трябвало да бъде компресирано. Добре, виж. Както виждате, тази палачинка е изцяло компресирана отдолу. Между другото, нека го пуснем отново през шредера, докато е още горещо и не е изтинало.
Мамка му! Виждал ли си? Да, разбира се, краищата вече са започнали да кристализират в обсидиана, но центърът, вижте, ето го. Всичко е сдъвкано, разбира се, но определено е смачкано. Добре, само секунда. Ще се опитаме да го разклатим с шредер, така че наобратно. О, той падна. Това е страхотен обсидиан, който се получи. Но хора, това не ми е достатъчно. Нека сега го пуснем още един път през шредера. Вау! Това, разбира се, беше на празно, но беше ясно, че шредерът изпитваше трудности. Едва успяваше да го сдъвче. Обикновеният обсидиан е много крехък, но този, който се среща в природата, е, разбира се, супер здрав, защото се пресова под слой застинала магма. Но обсидианът, който получихме, според мен е великолепен. Това означава, че пресоването и изкарването на въздуха от него работи. Хора, ние се постарахме. Мисля, че заслужихме един лайк. Виждате, въобще няма въздух и отворени пори вътре. Тези точки са, разбира се, отчупвания, защото обсидианът е силиций. Както и стъклото, той просто се е отчупил там от зъбите на шредера. Но пори вътре не виждам. Но шредерът, вижте, както виждате, е цял. Нищо не му стана от нажежената лава. Тук има много дебел метал, той е закален. Здравейте на всички! С вас е Тимон. Това е третата част от опита ми да разтопя огромен леден блок в нажежена мед. Миналия път не беше много успешно. Да, оказва се, че мета реагира много бурно с водата. Имам видео, в което обяснявам защо е така от научна гледна точка. Ако ви е интересно, ще оставя линк в описанието. Този път реших да подходя по-сериозно и поръчах нов леден блок. Той отново е прозрачен и готин. Между другото, опитах се да го направя сам, но по някаква причина е невъзможно да се повтори това в домашни условия. И започваме да приготвяме нашата нажежена лава, нажежената мед, въпреки че изглежда като лава. А сега най-важното, приятели, как измислих начин да предотвратя бурната реакция между медта и ледения блок. Между другото, в това ми помогнаха моите абонати. Вие писахте да направя повече дупки в ледения блок, за да се оттича водата. И пробих огромна дупка, в която ще се излее нажежената мед, така че тя да има посока натам. И отстрани също пробих големи дупки, по които също тече вода. Между другото, възможно е и медта да се стича по интересна струйка. Много се надявам на това. Най-важното е да се премахне водата и тогава изчезва напрежението в медта, която много бурно реагира с водата. Мисля, че 3 отвора ще бъдат достатъчни. Надявам се, че водата ще се оттича и може би след нея ще потече и струйка нажежена мед. А ние вече почти всичко подготвихме, медта се е нагряла до течно състояние. И както винаги, ние сме за безопасността, затова ще сложим защитата на ковача и ще правим всичко това от разстояние. Фу, хора, всичко е готово. Да започваме. Да, хора, тече. Виждате ли? Въобще беше яко. По някаква причина от 3 отвода за вода проработи само един. Това е левия. Освен това, огромно парче мед проби задната стена и просто падна на пода. Ето го, и то дори е по-голямо от това, което изтичаше през отвода за вода. А ето и огромната дупка, която се е разтопила в блока. Това е странно, защото по принцип медта трябваше да се разтопи надолу чак до края. Освен това, медта все още е гореща и би могла да премине през целия блок според теорията. Най-важното е, че всичко се получи и се надявам на вашия лайк, за да влезем в трендовете. И не забравяйте да се абонирате за канала. А това е всичко, приятели. Желая на всички успех! Чао, чао!